fetele. Da, mă la maxim boxele. Dansează nebunele. E mare, mare petrecere când se adună fetele. Много е скука. Знам, цял ден гледаме тази телевизия. Съгласна съм с теб, Вики. Аз ще отида до телолетна. Великата тройка, вие ги знаете, имена не трябват. Вие ги знаете, всеки се движат, светът замръзва. Великата тройка, времето спира. Скоро новия филм, който участва Надя майка срещу дъщеря, филмът е много як ли. Имам лоши предчувствия днес. Ще стане нещо, Боже пази ни. Айде да излезем навън днес. Имам лоши предчувствия, затова искам малко свеж въздух. Примерно на кино да гледаме майка срещу дъщеря или скандалните, каквото и да е, просто да излезем навън. Ще вземем новата лимузина, ще вървим из целия град да се успокоя. Но те защо плачат? Аз умряла ли съм? Не мога да повярвам, че не ме виждат. Аз седя точно пред тях. Няма как да е реалност. Аз съм виновна. Знаех, че ще стане нещо, но мислих, че като се махнем от къщата, ще сме в безопасност. Жалко, че само днес ще мога да ги видя, а те мен не. Аз съм невидима, Боже! Някой няма ли да ми обясни как съм мъртва, а съм жива? Даже не знам какво говоря. Знам, че не ме виждате, но никога няма да ви забравя. С Богом!